България над всичко. 681. Седи в хола на крака с ключодържател. Съдята ме мисля, че съм опасен, че съм ужасен и не само като приятел. По принцип да мисля, че тези неща са добър показател. Когато отидеш чужбина, идваш от изток, не си приятен приятел. Ще трябва да се сбука с расизъм, а си мисля, че само ти мога прилагаш. На територия чужда няма начин да бъдеш толкова сладък син мамин. Живееме в демократична диктатура, в която учител на детето ти е просто измъчен човек с изкривени ценности. Филма Челюсти, гадахме ли го? Мисля, че да. В момента празнувате нова година, от следващата ще е Ханука. Искам да вира да живееш наистина бързо, без да спира за миг. Защото когато спреш е много вероятно да не можеш да продължиш. Рапа за мен е терапия, държиме далеч от проблемите, брате. Всеки се прави на като не е. Що бе, братле, какво ни е бе? Освен че вече на 20 години тази система ту ни е бе, ту ни яде. В новата учебна програма трябва да слоти час по гладуване. Да ни напомня какво ни оставаха те, постепенно потъване. На българи не мога да му чупи чистачките, да му бутнеш курвата, ама само няма да му спираш правата, да тегли незаконно от занудата. В България чалгата не е чалго и доста време рапа не е рап. За сметка на това обаче дюнера не е супер вкусен, брат. Знам как да те изнеса, братленце, отдавна не съм играл StarCraft. И мисля не ми трябва никой друг, за да си направя мой личен подкаст, в който да надигам глас срещу свободата на всеки педерас. И бате, знаеш какво ще се случи, ако имах та власт? Теха да горят като храст, бате, като храст. Щех да направя първия музей на Боб Марли в България, бате. Да ги горим като храсти, бате. Убедат бе, помежду другото там израснах. Ама не знам на къде продължих, на много различни места, бате. Смених на 40 къщи, въпреки това от теб ми се повръща, бате. Ти гледам тъпата мутра. Това нещо ще им влее хардкор, батко. Режи го като месар.